Виждам, че последния информация. Специално за ни вече. Добре. В Лондон българи поставиха традиция на острова, като се събират в центъра на британската столица и играят народни хора. Аз видях това другото. Това с народните хора го пропуснах, но добре, кажи и за народните хора. Какво? Искаш ли да разкажем? Да, задължително. Добре. С него ще завършим, макар че може би по-добре беше да завършим с хората, но нека да видим хората от нашия кореспондент в Лондон Николай Барулов и неговата сътрудничка в репортажа, който показва за поставянето на традицията на хора в Лондон. Здравейте, аз съм Ралица. И тук в центъра на Лондон се събраха повече от 200 българи. Те спазват традициите и дойдоха малко да потропкат хорце. Българите сме най-хубавите хора. Танца е в нас. Ние българите играем и се веселим. Това е нещо, което обичаме, това е нещо, което ни харесва и ни кара да продължаваме да живеем толкова далеч от България. И независимо от това, къде се намираме по целия свят, ние сме българи и си оставаме такива и се гордеем с това. Смятам, че е изключително важно да запазим българщината в себе си и е важно където и да сме да помним, че сме българи, откъде излизаме. После на градините да цъфтят киркините и латинки алени, божури шарени. Както виждате, уважаеми зрители, духа на българите е жив и огъня продължава да гори. За новиници на нова от Лондон, Ралица Градева.